Здравейте, аз съм Anonymous BG и играем World of Warcraft Lich King. И виждате, вече съм дигнал 8 левел. И тук трябва да отида до Gold Share. И ми дава Pikeman Shield, който е при 75 армор и един блок. Айтъм левел 5. Аз съм си взел Исмал Луденхеймър. То ми се падна от моб, аз Good day to you. Hey there. See you later. О, и двамата са. Хаха. Уау, виждате ги тия. Ай. О, благодаря. Хай, мам. Farewell. Колко добри хора има в Молтона. Уау, 20 голд. Дадаха ми 10 голд само и само за да вляза в билда. Вау. И този вика Hi mom, I am on TV. Hi YouTube, DK Snacks for Life. Give me a link to your channel where... Goodbye. България. И сега не мога да им пиша. И карай. Така. Едва ли ще ме разберат какво говоря. Така че... I'll give you my YouTube account. Hello България, from England. И тук трябва да върнем ето тези два квеста. Тази шалти е... О, не, ти, аз те мразя. Аз не искам тази. И тази. One. И тук има музичка. Яка музичка. О, ясно, че хелт. Make this in my home. И сега трябва да отидем до Голчер, който е тук. I'm gonna live. Вливаме партито и... Тук има... Квест. Вау. Мисля, че е някакъв дълъг ще, защото вижте. Така. Това... Scott Route the Fargo Deep Mine. Кое е това? Go to the Westbrook Garrison and speak with Deputy Rainer. How are you? Къде е това? Значи това е там. И от време на време ще спирам епизоди, защото някой си ще има да ме викне навънка. Надявам се да ме чувате, защото микрофона ми е точно пред устата. Надявам се да няма бъгови на микрофона. Надявам се много да ме чувате добре, да виждате картината. Ако не я виждате другия клип, все пак ако не го виждате тук картината, пак ще го кача. Не знам защо. В следващия клип ще видя в коментарите и въобще ще видя клипа дали се вижда екранът или е черно. Трябва да мина през Fargo Deep Mine за сега. Това ми е квестим. Трябва да убивам нещо. Мечка! Мечка ма гони!
Гони ме, мечка! То с кой има? Мен! Автокомплете. Как да комплитнем този квест? Да Fargo Deep Mine. Откъде трябва минем? Аз не знам какво е това. Някъде там. Мисля, че трябва да минем през това и да се върнем. Добре, човек, бай. Сори, че те занимавах с някакви I need complete him. Явно и той трябва да го прави и сега трябва да минем през тая мина, аз така разбирам. И се чаржаме и му бием малко демидж. Да го инвайтна. Вие доста димиш между другото. Ой, димижа на този, той ги убива на удар. Хо, 28. Не знам нагоре колко има, но знам, че Shadow Morn бие по 1500. Това е реално. Аз и преди съм играл World of Warcraft, между другото, и ще намаля звука. Твърде е силно. Тъй, така мисля, че е по-добре. Защото беше твърде силно. Ушите ми гръмнаха. Аз умирам, приятел. Помощ. Тъй. Взех ми лайст колан някакъв. Ала. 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 Where from? Bulgaria. I'm recording a video. И сега няма да кай хай. Ей, минах го! Колко лесен квест беше това, не разбирам. Дали трябва да го върна пак там? Добре, сега, приятели, се връщаме. И... се връщаме. Само това. Аз тук защо пише зъда? Напишете в коментарите, защото тук ми пише зъда, не трябва да спа. Аз не помня, че трябва да се спи. Спи ли са въобще тук, бе? В тази игра спи ли се? Нали ето хент? Ето хент е! Тухент. Да, той е тухент, за това не ми го дава, приятели. Аз мислих, че е майн хент и дава 10 от 10 демидж до 15 макс. Аз те си помислех. И сега отиваме да върнем квеста и след като дигнем 10 левел спирам епизода. И после като дигнем 10 левел, бе, кажи го. 15 спирам, 20, 25 и така през 5 левела. И така бързо ще станем. Кажете го. Тъй. Тук с кода Jasper World Mine. Но аз мисля да отида да върна квеста или не. Мисля първо да отида и да мина Westboro Garrison needs help. Go to Westboro Garrison and speak with Deputy Rainer. Чакай, то тук нямаш ли Deputy Rainer, бе? Аз не помня. Чакайте да му кажем на този да дойде. I have one boss. Към The Jasper World Mine. И сега отиваме към Jasper World Mine и след това като дигнем 10 левел спирам епизода и на те давам канала си. Все пак благодаря за 20 голд, отново казвам. Guys, I'm so thank you for this 20 gold. I'm so thanks.
I don't know what I can do with this, but I will save it. And I'm happy to join your guild because I don't have any guild, you see. There's some monsters. I will speak English for some seconds, minutes, I don't know. He's right there. If anyone can speak English, don't worry. I don't know how to. I need to download Camtasia Studio 8 and to edit that video, but Camtasia Studio 8 have only 13 days. Oh man, I'm dying. Help. I'm dying. I will die. Ah, thank you, man. Thanks. И сега тръгваме към... да. And now we're going to complete the quest, the Jasper Loot Mine, and... oh, what the... nothing to see here. You not take candle. I don't want your candles. Go away from me. Go away! No! What the fuck? Why are you attacking me? Stop! Attack this boy. Attack him. He's more strong than me. He's strong than me. Sorry I can't speak so much English. Because I am 5th class. My hand tanks. Woo! More damage. Oh my god, that damage is real. Now where to go? I think here. Because here one way. One. Oh, ние го комплитнахме. We completed the quest. Ние комплитнахме квеста. И мисля да when we reach level 10 I will stop the video because it will be so many minutes and no one will watch it. That's why, because oh my god, that man is, oh my god, that man, oh my god. Oh, okay guys, bye bye, like, comment, subscribe for the next video, and bye bye from me because my brother is coming.